е хубаво. Няма, затвори малко, ще му замая. Колко хубаво чист въздух тук. Хладничко, чист въздух. Да, къде че хората от София, от всичките градове идват тук. И пещерата е много хубава обаче. Няма къде да влезем вътре. Другия път ще си вземем лодка. С лодката ще влезем навътре. Ето е хубаво. Да. И няма там сега ще вървим от пещерата, ще пием вода. Най-хубавата, най-чистата вода е тук извърна. Тук избива за всички водопади. Като бях на 7 годините, тук се следва. Играехме матч. Обаче е много красиво. Тук отзад има беседка, има смияли, пили там. Ево тук, значи, тук отвътре всичката вода. Тук за водопадите, за насекъде, от тук има вода. Да. Ево тук извира, ево тук съм тия вода. Капи и по скалите ли? Капи, защото има. Капка ми падна на душата. Малко да починим, че се измъркне. Ели дръвцата, скаричката, колкото до вечер ще направим едно барбекю. Ще вкараме колата и тук ще пуснем музичката. Дирата е там в пещерата, дето извира водата, ще се изстудим. От колата музичка ще се пуснем. От акумулатора кружка ще прекараме тук и сме бомбончик. Его тук свети лампата. Да върнем да вземем нея. Ще вземем една ракийка, 12 годишна момче, тя